Здравейте хора! Аз съм Тимотей. Това, което виждате в момента е OBS. Това е програмата, с която аз заснемам моите видеа и повечето от ютубърите, и българските, и американските, и английските ютубъри снимат с OBS, понеже просто е една от най-добрите платформи за снимане на видеа. Днес просто искам да направя един туториал как да си направите настройките, понеже аз доста време се мъчих да стигна до тук и да направя такива настройки, че да са добре и да не са пълен булшит. Просто целта ми беше да настройките на това да бъдат перфектно. Буквално всеки надпис, всичко да не е размазано и да такова. И накрая намерих много добри настройки, които да стават като за начало. Да влезем тук, през General може да си на такова цвета може да ви е на черен или бял. Тук може да си регулирате нали, езика, какъв език искате да е. Тук за стрима, ако стримвате, това за сега не го пипвайте, ако сте като мен, ютубър, който почва. Output. Сега тук трябва да внимавате доста. Битрейта, хубаво да ви е, тук ще ви се появи на вас 2500 битрейт, но е по-добре вие да го направите, ако имате поне някакъв компютър, който не е много зле, с поне 10 000 битрейта. Тук това е, няма да карам подред, това е формата, под който изкарва вашите видеа. Тук вие трябва да нагласите по какъв мислите, че искате да... По какъв начин мислите... По какъв формат искате да изкарате вашите видеа. Аз лично, както... Всъщност вие това няма го виждате, но аз обработвам с Sony Vegas Pro 14. Ако искате, мога да направи урок как да си свалите и него. Аз обработвам с него и тъй като е кракнат, не ми става с... той по принцип не става с FLV, с MOV не ставаше, който би трябвало да става, но MP4 аз ги използвам, защото стават и плюс това и на вас сигурно ще ви се получава дори да обработвате за Adobe Premiere, мисля, че и там той работи доста добре. Тук си регулирате качеството и като цяло колко му... Просто аз съм го направил на Verifast, защото компютъра ми не е слаб, но и не е много, не е най-добрия, затова съм решил да го направя на Verifast. Quality-то най-доброто поне за мен, също защото аз не съм с много силен компютър. За сега и за вас сигурно ще е доста добре installable. Значи това ще взима малко повече място на вашия компютър като за видеото ви. Като цяло поне не съм сигурен колко гигабайта, не съм си правил тест до сега, но ако използвате това, просто видеата ви ще са много големи и не си служава за мен, поне, защото качеството и с нали този тип quality е доста добре и аз мисля, че така ще си го оставя за нали, така ще си го оставя. Тук е по-добре да сте на софтуер 264 WoW, защото също пак малко увеличава на файла големината, но е доста удобен. Не прави особено големи... Не го прави особено голям, но не е много малък, разбира се, но ще помогне малко да са и по-качествени видеята като цяло. Audio битрейта, за сега аз не виждам разлика между тези 320 и 160, за мен това си е доста обикновено и добре като цяло. При аудиото аз нищо не пипам по принцип. Добре е тук само един от вашите микрофони да бъде включен от тези 4, да. Поне един да ви е настроен на вашия, както прецените. Тук трябва да видите. Моят лично е така. Аз съм си нагласил един, затова така ще го остава.
Видеото, тук също не пипам нищо. И съм го оставил на 1920 и съм си променил малко големината на като цяло. Хоткиловете, добре само аз старт стриминг, въпреки че не стриминг съм го нагласил вече. Старт рекординг също съм го нагласил, което винаги трябва да сте го нагласили. Останалото аз поне не съм го включил и не смятам да го такова, защото това няма за мен никакъв смисъл. Рекординга аз съм си оставил F9, защото ми е най-удобния контрол. И да, общо взето това е, което искам да ви кажа и да. Но също, ето това. Ако снимате на 1920, по принцип няма да ви е така. Ще ви се появи на ето така. Ще ви дойде. Ще се появи тук във ъгъла и ще дойде така и ще има едно черно, което е много грозно и в миналото ми видео го имаше и аз опитах да го правя, затова намерих решение, просто така ще правя, ще го сложа ето така, отстрани ще има две макчени, такова, които повечето геймери така правят. И повече така предпочитаме. Дори е това може да си го махнете, защото и аз не виждам смисъл така да си стърчи просто, като морков там се показва. И аз това така съм го оставил. Тук са ви аудиото, нали, това ви е микрофона, това ви е десктопа, глупости. Демек, това са ви звуковете от игрите, от всичко друго, което заснемате. Това ви е на микрофона. Аз лично съм ги направил така, защото просто искам да се чувам по-добре и да не се налага при обработването на клиповете аз да правя някакви бати приключенията тук и да сменям, нали, да върта там разни глупости. Защото аз още не знам много неща за, нали, като цяло за Sony Vegas Pro 14, понеже тя не излезе много наскоро, но все пак аз гледам разни уроци и гледам да се оправям. Това съм го намалил, поне за мен, и аз така мисля, че си е по-добре да си е по-ниско от микрофона и да се седи така, защото ще се чувате добре. Играта пак, вие ще си я чувате добре играта, хората ще я чуват, които ви гледат добре играта, горе-долу. Лично аз не забелязвам особено голяма разлика. Аз си чувам перфектно, защото аз си гледам клиповете, разбира се, след това. За да видя колко добре съм ги обработил. И гледам, нали, и мисля, че така си е доста добре. Аз лично както съм го нагласил, може и по средата, може и където прецените, но аз предпочитам да не е така, нали. Поне се чува едно, нали, много силно звучение от игрите, което нарушава като цяло всичко. И да, това е. Това също, между другото, само забравих за Duration да ви кажа. Аз лично така съм се го оставил. Добре си ми работи, всичко е напред. И, много важно, ако ще снимате на игра като цяло на игра, нали, на игра, тук имате една сенс. Тук имате, в принцип ще ви се пусне едно ето това. И вие трябва да цъкнете така Add и да натиснете Display Capture, ако нали, трябва поне да имате две, за да може едното да ви е Game Capture за игрите, другото да ви е Display Capture. Вече мисля, че така е доста. Аз лично съм направил, тук имам няколко, въпреки че CSGO това не го използвам и съм го направил много тъпо, дори не е гейминга. Гейминга ми е Sense едно. Го чета правилно, сигурно. Но да, така мисля, че е най-удачно се получава и се надявам да съм ви помогнал. Ако съм ви помогнал, не забравяйте да ставите лайк на клипа ми и до скоро!